че света да обърна, яхнал пръчка при тебе да се върна. Пак филмчето ръждих петък да скрия, пак с кучетата стигна немия, пак с пипер да поръся филия, от хляба черен. Браво! Детство А тя не е свършила. Детство мое за мен така си важно. Том студено ми стане да мога да си взема от детския огън. Пак филмчето ръжди в петък да скрия, пак с кучето изгнони, пак всеки ден по една дяволия. Да е от мен. Браво! Много хубаво беше. Това ли ти е най-хубавата песен? Да. Най-ти е забавна? Да. Браво! Ти обичаш ли да пееш? Да, доста. Искаш ли още една песен да ни изпееш, ако искаш? Чакай да сети някоя друга, която пак да е Алекс, така. обаче, айде мамо, стани, защото така ще да стигнеш долу на това, че... Чакай да измисля. Коя е любимата песен на мама? Не е ли по песните, мама? Айде сега ще почерпим с другите сладки, защото много хубаво пееш. Доста. Заповядай. Благодаря много. Айде, слушай. Моля. И после ще си ги казваш. Или искаш още сега? Не още. Фигури. Искаш ли да почетем някоя приказка? Ако искаш, ще Добре. прочети нещо. А още една песен искаш ли да ни изпееш? Чакай да помисля. Айде помисли. Песните са по-интересни. Айде давай. Помисли си, хареси си и ни изпей. Само да си сетя колко песни знам. Айде, разкажи им нещо. Ако ти се сещаш. Чакай, искам да се сетя някакво. А приказки да разказваш можеш ли? Приказки да разказваш? Да, знам доста. Искаш ли да ни разкажеш приказка? Знам доста приказки, обаче не се сещам никой нас. Такава. Чакай се. Беше тази, дето се сети. Точно за тази търся. Коя се сети? За една много хубава. Айде, от разкажи ни я. Шекспир, обаче, че не си я спомня много добре. Я дай каквото си Колкото спомниш. си спомняш, да. Не може да помогне, може да се. Беше. Веднъж много отдавна в Верона живеели два рода – Монтеки и Кабулети. Те се биели помежду си и толкова се мразили, че били готови на всичко, само да убият другия род. И тогава в една сутрин един братовчет, който много княза дошъл. И казвам му едни неща, чакай да се сетих само какви бяха. О, не мога да се сета. Нищо, казал им нещо. И после? И братовчета, който бил на един Ромео, и като видял Ромео, като си приказвали, видяли един род от Кабулети, един човек, който давал писано, който давал, решил да направи един бал от Кабулети. И тогава, като го направили, поканили и Ромео. А те не знаели, че е от Монтеки. И там на този бал той се срещнал с едно много красиво момиче, което се казва Жулиета. И те толкова се харесли, но през това време дошла дойката на Жулиета и казала, че майка й е Вика. И тогава Ромео казал на Жулиета
че да се срещнат вечерта, другата вечер, че на нейния балкон. И тогава, като дошла, и той като дошъл, после да си приказват, докато не станало супи. И тогава той си тръгнал, защото понеже двамата били от различни родове. И на следващия ден той отишъл при един свещеник. И при този свещеник те се опитали да благословят. Обаче, и двамата като се оженили, вече било станало почти на заре слънце, а те на предишната вечер са били уговорили пак да дойдат. И тогава, когато те се видяли, и тогава вече било доста рано, вече доста късно сутрин, към 8 часа вече. И изведнъж като дошла дойката и казала на момичето, че майка идва насам. И те се сбогували, защото трябва да избяга Ромео. И тогава майка и баща й казали, че трябва да се жени за един граф Парис. А тя не иска. И тогава те били и тя отишла при свещеника и го помолила да й даде някакво приспивателно. А тя била готова още при свещеника да се самоубие, обаче той й дал приспивателно. И като я помоли и да я помоли родителите си тази вечер да остават самичка. И родителите са съгласили. И тя, докато била самичка, изпила приспивателно. И после те си помислили, че тя е умряла и я занесели в гробницата. И тогава Ромео, като научил от един човек, че е в гробницата, той си купил отрова. Отишъл в гробницата и изпил отровата. А точно в следващия миг Жулета вече почва да си отваря очите. И като си ги отворила, едва успяли да си кажат последни няколко думи и Ромео умрял. Обаче тя чула, че идват вече, че да я слагат в гроба. И тогава тя бързо намерила един кинжал, който стоял на някаква скулптура там. Или по-скоро ромеовския кинжал. И тя се самоубила. И двамата така умряли. Аз ви разказах вие малко накратко. Много хубава приказка, браво! Ма ти какви дълги приказки знаеш, леле? Ти ще смаеш всички деца, като ходиш на училище, ти знаеш. Аз ви разказах накратко.